много ме кефат тия французите. Скидите каква система за заключване на бус? Вътре през вулана. За вулан е фанат. Ай, педала е заключен с тако. Сериозна работа. Сериозна работа. Я чай да не... Че тия са бързаци. Тук аз отидох, е тук в тази сграда, трябва да разтоварвам. Аз съм паркирал, е тук. Ей, това смартче са го напълнили с бокуци и то е за, за бокука и това. Това всичко се изфърне. А скейте са на то, ги пили само капака на акумулаторите. Акумулаторите са често нови. Обаче тук явно не гепат акумулатори. В България яко гепат акумулатори. И... Ама тук няма такива вторични суровини да ходиш да ги връщаш акумулаторите. Тук даже за да си върнеш акумулатора плащаш и така. Оха, я да ви още малко ми остава да ми изтече паузата. Аз на тия тук рабляците им казах, викам, след 5 минути ще докарам камиона. Ама не знам дали съм направил 11 часа пауза, че вчера късничко спрях. И сега сутринта в 5 часа мина някакъв камион ли беше, рейс ли беше и клаксона до дупка. Педераси мръсни. Така. Айде, вандата.